Здравейте, аз съм Шаро Хиракси, както виждате днес играме Golf with Friends и този път ще играме с още двама човека на съвсем случайен подбор, така че ще бъде забавна игра на картата Haunted, която май не съм играл до сега и ще бъде напълно нова за мен. Така, в момента не е забило на вас, в момента зарежда, явно на някой не е заредил. Както виждате, хората с които ще игра са Попскаус? Да, Попскаус и Цекат, такъв си там. Ууу, спуки! Така, не знам колко е силен звука на играта, нямам се да е добре. Да, чуме. А, добре, така. Waiting, players to spawn. Така, ето че започнахме, този лев на ни остарахме ново, само двама. И този пич го направи за втория път ли бе? Не мога да е играл. Аз като не съм, как да разбера... фак, добре. Правих го третия опит. Пич! Надявам се да не си го играл, защото ще я загубям. Сега нямам загуба на Golf with Friends, което е доста интересно. А там обаче не се вижда пътя. Ооо! Yeah, bitch! Да. Сега, единствено трябва да го вкарам от втория опит и съм гост. Така. Провал! Провал! Трябва по-силно, той е бил доста... Точно до него! Аре, аз съм пълен ретард, бе! Добре, изредихме поне точките. Мале, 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 мале! Много се притесних! Окей... Пагам сме натам. Пак аз как го изпуках, направо. Добре, втори. Йес! 3 от 3! Това ще бъде трудна игра. Дей сега. Предполагам, че трябва да пукаме, нали? Да. Ох, то доста трябва да изпукаме. Пеле, аз паднах долу ли, брат? Вау! Бре, тука го загазах. Йес, йес. То спича, не го знам къде отиде. Както гирам. Оооо, добре! Я да го видиме. О, той е на четвърти опит, е още в началото. Йес! Тука направих преднина, той директно иска тука да си стреля. Не знам защо. Ако се беше търкунал по масата, къде ще стигне? Той ако се беше търкунал по масата, може директно да отиде на финиша, бе. What the fuck, защо бе, брат? Отиде... Опита се да вкара от другата страна, нещо... силно ли... Това... 8, двойно повече, аз съм на 5, мисля, че... Добре се е там. Дори да не е двойно повече, няма значение. Вече ще бъде... Добре, той не го оцели. Трябва да се ползва линия май. Така, виждам в резултата. Проблемът е, че остават още доста нива. Бе, брат, не си каза. Там ли сме? Моля те! Шит! Добре, обаче че... Няма как да стане работата, че нямам ъгъл просто, нямам достатъчен ъгъл. А? Пак! Добре, на това тук мога аз да изгора. Както той преди на предното, така аз на това... Ууу, минах много близо. Той го е направил за 3, аз ще го направя за 6. Така. Все още съм пред него, макар и само с 2 точки. Не трябва да е много силно. Ай, фак! Как не трябва да е много силно, така и трябва да е много силно. Де да знам? Ох, това има ли шанс да ми смачка? А, но тука се хлъзга май, нали? А, не, той натам не е изобщо да отивам.
тогава. Рис губи, рис печели. О, о! Добре, закачихме го. Пет. А, то спите много добър, бе. Очаквах да е толкова добър. Но! 6 на 6! Равни точки. Ама този рун, тъй не че... Там трябва да се цели малко въгъла. Аре, аз съм пълен ретард. Тези неща, като съм казал, че не ги умея, не ги умея, значи. И сега. Тук няма да го рискувам, ще си го направя направо и така. Оооо, Джизъс, той направо го уцели. Добре, дайте аз. Тука, настигна. Една точка единствено ни дели. Ама така аз като не съм играл картата до сега и не знам нищо. То точно на тази карта май беше бъгнал клипа. Я да го изпомпам. Уоу! Добре! Това беше добро. Тук няма да рискувам. Право си го карам до тук и тук ще го... Е, кажете ми, че не съм господ! Вау! Хе, брат, не ти се получи. Лявам 4, аз го направих за 3. А, не, сега ще съм нужди поне още 2. Да. И сега това би трябвало да го оцели. Не го оцели, там много е крив. Не му стигна сила. Окей, прекрасно. Няма проблеми с това. Време е за нивото, което е по средата. Да видим. Долу сме. Лети, лети! Леле! Нещо не полетях много. Ай, стървах си хода без да искам! Оф! То бе! Добре. Браво, пич! Да се дразня вече. А, той го направи там ли бе? Не, той сега си спести доста опити май. Какво знам. Обаче май ме би. То сериозно ще ме би на това. Тука изостанах. Добре. Пичове! Той го направи за 6 опита. Вау. Пореден провал. Почвам да се изнервям. За 11 цели 12! Той ще мине пред мен! Out of fuck! Fuck! Свършиха ми опитите! За жалост има и такива нива. Жалост. Бум! Бум! Водиме с 3 точки. Вярвам, че ще успея. Това много пелна и... Какво да се прави? Дарих на козела между краката ли, какво направих? О, ето го бе, то било лесно! Бум! Аре, стига бе! Днес нещо не ми върви. 4, ей, той ще го направи за 4. Абе. Как ще ми отскочи бе? Беше прекрасно. Рис сгуби, рис печели. И така. Аз изобщо не са да тръгна. Добре, на къде е дупката, бе? Бе, нямам идея на къде е дупката. Ето я! Добре, ама... Пак го изкривих много, бе!
даже още повече го изкривих. Това ли ниво трябва да проваля? Той го направи за 6 опита. Абе, holy fuck. Как мое да съм такъв ретар, бе? Как ще отскочих тъпата глава? Те се гръмна. 10. О, пичо, право ме размаза. За първи път май ще загубя. Е, виж, той загубата е загуба, сега какво да се прави? Трябва да приемам загубите. А той го скочи. Е, брат. А, добре, извади късмет. Върна ми го. Колко направи? 3. Пак ли бе? Пак ли ще губи и то рун, бе? Добре. Много ми се струва, че то пича игра на тази карта. Бум. Ето го, ето го, ето го, спри. Спри тук, го вкарвам. Ей, сега трябва да направя, от трети опит. Много я засилих. Той го направи за 3 опита. Вау. Абе, какви са тия фрики, дето ползва той? What the fuck, аз направих. Не знам тия фрики. Той ползва някакви мак... Ааа, то... Добре. Бум. Малко го бях карал там. Той го направи за 4, аз отново за 5. Добре. Остават само 3 нива. Края на света наближава. Аз все още нищо не съм правил. Ох, защо те послушах и те изпитах толкова много? Гледай сега какво стана. Пак ти на... Всякво. О, добре. Най-накрая. Той за 5. 5. Тук ще го скочи. Не, молят се. Не го при. Спри. Yes, 7. Наваксвам. 10 точки разлика, брат. Няма шанс да направи толкова много фейла. Гледайте за колко малко, даже и на него не му стигна. Добре, тук сега на къде сме? Добре, де, той изглежда да знае на къде трябва да ходи. Това е жината, долу и... ето на там. Окей. Пак. Кое ръбче за бога се удари? Аре, влез. Беше... 7. 5. Как за 5 опита, бе, той? Какво прави той, че толкова малко опит има? Няма. Пичове, трябва да се примирим с загубата. Топ път ще тръгна на друг. Май, аз избрах по-правилната игра. Ще мина ли, бе? О, брадвички! Пъц! Леле, забих се! Тука май... Равни сме. Но, като цяло, аз загубих с 10 точки разлика за първи път. Загубих на Golf with Friends. Но, пичове,
Да, приема загубата, да се стягам и следващия път да се справя много по-добре и да спечеля, ако мога. Надявам се това видео да ви харесало, ако е така, мога харесате до сайт при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Бай-бай!